У нас предаването "Минута е много" отбелязва своето 750-то издание. То стартира на 22 февруари 1980 година и е първото телевизионно състезание у нас. Кои са хората зад декорите и какво предстои от тук нататък, вижте в следващия репортаж. Време да се дреме, сяда бабата до внука, за да гледат спор. Човек, наука. Браво! Въпроси, отговори и публика, която неизменно участва в голямата забава. 32 години от първи ефир, "Минута е много" внася съвсем нова концепция. Няма жури, всичко е в ръцете на водещия и на участниците. Това са сериозни, млади хора, които умеят да се веселят, изключително любознателни, и аз много се радвам, а и целият ни екип е много горд, че тъкмо те в нашето предаване придобиват самочувствие. Предаването се оценява по това дали е полезно или не за зрителите, смята водещият Петър Вучков. И тези, които знаят, се радват, че отговарят преди състезателя, и тези, които не знаят, научават отговора в следващия момент, така че от "Минута е много" губещи няма. А знаят ли участниците, ако "Минута е много", колко са 750 предавания? Страшно много. Страшно много, но аз се надявам да станат 1000 и нагоре. Малко. Колко малко? Мисля, че трябва още много, защото вие правите живота ни по-хубав, по-интересен и по-дълъг. 750 издания са толкова много, че правят една дълга история на предаването. Мисля, че това предаване е едно от любимите предавания на българските зрители и по-скоро на зрителите на БНТ. В любимото състезание през следващата година предстоят промени. Какви са те, за сега остава тайна. Въпрос, чийто отговор тепърва ще разберем.